Какво ще се случи 25 февруари в следващия епизод на индийския сериал «Свободна да избира», който се излъчва всеки делник? По нова. Анупама отправя упрек към Димпъл за това, че многократно е критикувала семейство Шах и се пита какво всъщност е допринесла тя. Тя сравнява Димпъл с кинжал, която въпреки богатството си е приела семейството с цялото си сърце. Анупама обвинява Димпъл, че само създава драма. Ануш подканя Барха и Анкуш да се съсредоточат върху по-важни въпроси, като подчертава, че Ромил трябва да се научи на правилно поведение. След това решава да проведе отделни срещи с Барха, Пахи, Адхик и Анкуш, като оставя Барха изненадана. Накрая Анупама казва на Димпъл и Самар да се изнесат, ако има толкова много оплаквания от семейството. Димпъл отказва, като иска своя дял в къщата и заплашва със съд. Ван Радж призовава Самар да се изкаже срещу опита на Димпъл да раздели семейството, но Самар мълчи. Анупама и семейство Шах остават зашеметени. По-късно Ануш хвали комуникативните умения на Пахи, което предизвиква ревност у Адхик и Барха. Барха предупреждава Адхик, че Пахи може да манипулира Ануш, за да ги изгони, а Адхик се заклева да не позволи това да се случи. Димпъл настоява, че Шахът няма да им даде полагащия им се дял, а без него тя и Самар няма да се изнесат. Тя предлага да разделят къщата, за да имат собствено пространство. Лила обвинява Димпъл, че иска да развали семейството. Димпъл прави физиономии и Анупама забелязва това. Тя пита Хасмук за мнението му и той се съгласява с нейното решение. Ван Радж кимва в знак на съгласие, а Паритош и Кавия подкрепят избора на Анупама. Анупама защитава Ромил, казвайки, че той просто се нуждае от разбиране, подобно на Ану, която е приела всички с цялото си сърце. Тя им напомня, че отношенията процъфтяват благодарение на взаимното приемане, оставяйки Кавия и Ван Радж да размишляват. Анупама излиза навън, моли се за мир на семейството си и усеща Ануш наблизо. Играейки, тя го подмамва да излезе от скривалището и те решават да прекарат известно време заедно. Ануш насърчава Анупама също да намери време за самата себе си и двамата споделят момент на взаимна признателност. Междувременно Адхик се отнася зле с Пахи. Ануш и Анупама решават да донесат сладолед вкъщи за всички, като Анупама подтиква Ануш да ускори пътуването, наслаждавайки се на времето си заедно.